катедрала Св. Александър Невски, заедно с много други благолепни храмове по света, носи името на светия благоверен княз Александър Невски, който успява да отвоюва православната вяра от латинците, от татарите, успява с Божията помощ, със своята молитва, със своето благочестие, защото не човешките сили, не нашия ум, не нашите възможности понякога могат да извоюват победата, а единствено можем да се надяваме на Божията благодат и само чрез нея можем да победим истинския враг. А нашите врагове не са от плът и кръв. Нашите врагове са невидими за очите и с тях наистина трябва да стъпим в битка и да се сражаваме до края на живота си, защото веднъж приели светото кръщение, бидейки помазани и отрекли се от сатаната по време на светото кръщение, след това поели пътя към храма, решили сме да се изповядаме и да се откажем от своя предишен живот и от нашите грехове, съединили сме се с Бога в таинството на Святата Евхаристия, причастили сме се с тялото и кръвта Христови, неимоверно, по този начин ние се удостояваме с една огромна благодат, но и влизаме в една много по-трудна битка. Всички вие, които редовно извършвате всичко това и може да водите духовен живот според силите си, знаете, че духовната борба, тази война, която дявола води с нас, е много по-силна, когато ние се приближаваме към Бога. Когато се отдалечаваме на обратния път, напротив, може да ни се стори много леко, може да ни се стори, че дори нямаме никакви проблеми и всичко ни е наред, но въпросът е в това, че отдалечавайки се от Бога, тогава и дявола не ни пречи толкова силно. Затова необходимо е да приемаме всяко предизвикателство и всяко изкушение като знак, че сме на прав път. Колкото е по-трудно за православния християнин, толкова той може да бъде сигурен, че е на прав път. Защото без нашата лична Голгота не можем да стигнем и до Възкресението. Бъдете мъдри като змии и незлобиви като гълъби, казва самия Господ Исус Христос. А Свети Иоанн Златоуст в своето тълкование казва, че когато змията понася удари, тя винаги се върти на всички страни, но пази своята глава, знае кое е най-важното за нея. Така и за християнина, неговата вяра в възкръснали от мъртвите Исус Христос е центъра и най-важното нещо в целия му живот. Тази вяра ни спасява, не нашите дела, не нашите добродетели, не нашите качества, спасява ни вярата в възкръснали Исус Христос. И затова в всички най-трудни моменти, каквито примерно и сега, тази пандемия, трябва добре, разсъдително да знаем кое е най-важно за нас и какво наистина трябва да опазим. Има неща, които можем да си позволим да загубим, но не бива да губим своята вяра. Не бива да униваме и да се поддаваме на отчаяние, защото по този начин само може да зарадваме нашия враг, за който говорих по-преди. По този начин повел живота си и светия благоверен княз Александър Невски. Бил мъдър като змия и незлобив като гълъб. Велик и славен войник, прекрасен по външност, надарен с всички необходими за велик княз качества, той бил предопределен и избран от Бога да защити своето отечество от
латините, от католиците и от татарите. И той успял да направи това с Божията помощ, с Божията благодат. Тези чутовни битки при река Нева и при Чудското езеро, които са останали в историята и добре са описани от историците от това време, са истинско чудо. И наистина не е възможно човек да извърши това сам, дори и с най-добрите войници. А специално битката при Чудското езеро, там те са били шепа войни, а са успели да надделеят огромно количество армия на противника, единствено и само с Божията помощ. Затова и благоверният велик княз Александър е покровител на войните на правдата, на тези, които се сражават за православната вяра и отстояват истината. Истината, която ще ни направи свободни. Благодарим от все сърце на Всеподателя Бога за Неговия промисъл и в столицата на нашето мило отечество да бъде построен храм на светия благоверен княз Александър Невски. Както такива храмове има и в Варшава, в Талин, в Нижни Новгород, прекрасни, великолепни, а нашия е може би най-красивия и най-добре изпълнения. Но най-важното е, че тук се служи света Божествена литургия, както служихме и днес. И макар и за първи път да имаме такъв храм от празник, без гости свещеници, без особена украса, нека да украсим празника с нашите молитви, да принесем на Бога Дух съкрушен, което е истинската жертва по угодно Богу, да се молим на светия благоверен княз Александър Невски да ни закриля със своя меч, със своята молитва, със своя духовен меч и предстояйки пред престола на Бога, да ни има в своите молитви. Ние, неговото паство, макар и не многобройно, но постоянно и с вяра и надежда и в неговото застъпничество да се събираме тук в този прекрасен храм и да измолваме от Бога Божията благодат. По молитвите на светия благоверен княз Александър Невски, нашия Господ Исус Христос, да ви даде много здраве, да ви даде духовна разсъдителност, упование и никога да не оскърнява вашата вяра. Честит и благословен празник. Амин. Слава на нашата Божия, Господи, Христе, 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 Христе
Господи, спаси благочестивия. Господи, спаси благочестивия.
благочестивия. Thank you.
Не всего совершенно светлыми небесами.
грешно Господа просим. Ангел ми е наведна наставник, хранител на душите не снаши, у Господа просим. Съвление грехов и прегрешени наши, у Господа просим. Добрих и полезних душам нашим и мира мирови, у Господа просим. Прочее време живота нашего в мире покаяние скучат, у Господа просим. Христианские кучини живота нашего безболезненный, непоседний мир и доброго ответа на страшном судище, Христове просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе друг друга и весь живот наш Христу Богу предаде. Thank you.
Господа, Господа, Господа,
Я сердце чужое.
мирно е житие. Здраве же и спасение, всем благое поспешение, подаш Господи, Святейшему Отцу нашему Неофиту, Патриарху Болгарскому, Святейшему Болгарскому Синоду, Преосвященнейшему епископу нашему Герасиму, и сохрани на многое лето. Тезо именитому протодиакону Александру, но...